Дидие Прюнел и Йоан Фонт от френската компания Матрот въведоха в експлоатация у нас най-новия модел самоходна пръскачка Xenon 5200 с 50-метрова щанга и с резервоар с вместимост от 5600 литра. Тя е с максимална производителност от над 1200 декара на час и средна производителност от 800 декара на час. Компанията създава първата самоходна пръскачка през 1985 година, а през 2005 година печели златен медал за системата за автонивелиране на шасито и щанга Stabilis. Благодарение на нея, независимо от наклона, центърът на тежест остава стабилен, проекция с шасито. Повишава се качеството на пръскане, защото щангата запазва еднакво разстояние до растенията по цялата си дължина, а натоварването на колелата е постоянно, което води до по-добро сцепление и не се нарушава структурата на почвата. През 2006 година моделът Маестрия с 50-метрова щанга поставя световен рекорд, ненадминат и досега, за пръскане на 1222 декара за 1 час. Пръскачките с хидромеханична трансмисия, която осигурява повече мощност и по-голям въртящ момент на колелата. Това дава възможност за работа при влажни, тежки условия, стръмни и хълмисти терени. Мощността на двигателите варира от 140 до 235 конски сили, а капацитетът на резервоара на машините е от 3000 до 5300 литра. Хидравличният волан дава възможност машината да се движи добре както на пътя, така и на полето, без значение от релефа. Имаме и софтуер, който беше разработен специално за управлението на пръскачките. Също така, самото пълнене на резервоара може да се извършва без спиране на пръскането и без механизаторът да излиза от машината, а почистването му става много бързо, само с няколко опции, които се извършват в кабината. Кабината на самоходните пръскачки Матрот е защитена от проникване на химикали чрез системата Clean Air, а трите филтъра и климатика гарантират безвредни и комфортни условия на работа. Търсенето на самоходни пръскачки се засилва, расте интересът към тях, а нашата компания ги произвежда само за експорт. Капацитетът на завода ни във Франция е една напълно готова машина на ден. Високо квалифицирани инженери на Матрот посетиха базата на своя партньор Агроин в Стара Загора, където проведоха 5-дневно обучение на сервизните специалисти. Работим с българската компания от 3 години и оценяваме високо това партньорство. Ние обръщаме внимание на всеки въпрос, на всяко запитване за нашите машини. Също така ни беше много приятно да правим обучение тук. Посрещането беше топло и имахме много добра комуникация с екипа.